прави ми сърцето, с тебе е заето. Разделихме се, но не се забравихме. Нашата квартира, яко беше ни, без пари, но много влюбени. Тая спалня помни още, с тебе лудите ми нощи. 20 квадрата стая, беше сини като в рая. Помня нашата раздяла, колко много пих тогава. 200 да ми пишат как си, само ти в ума ми пак си.